minuty, że wdechnowienie. Za koncentrację. Formuła to za wdachnowienie. Meruchim, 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 Malinha, Mahatma, Aum. Meruchim, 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 Alibeha, Mahatma, Aum. Meruchim, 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 Alibeha, Mahatma, Aum. Раз, два, три, и... No!
Разбрахме се с Павел, че ще повторим от това и той след това ще участва и в другите работи, за да нямаме разпределение. Не, ние се разбрахме още ново за той, това е така. Така преди малко. Сега, от кога, от кога ще сперим? От това. Добре. Раз, два, три и... Слънце добрина и слънчи светенца и Thank you.
Идет гармония правая. Не, брат, не, ты что? Не съем на кучу. Окей. Тут има някакви... Готови? Готови? Thank you.
слънце сега в нас. Амин. Разкарал бъдат. Раз, два. Божий день, за новий свято Божий.
Раз, два, три. Thank you.
Ясно. Раз. Раз, два, три, раз, два. Thank you.
Oh,
да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да пребъде Божият мир и да изгрее Божията радост и Божието веселие в нашите сърца. Да. Тошко, ти газинко си сипал вътре. То си отналягането ще... Всички каквото решат два пъти или го изпяваме или три. Решаваме да няма скандали. Нека за да има мир с Павел, да го направим днеска два пъти. Днеска е празник. Нека има мир с мира, викам аз. Припосто да знам дали ще върце кръкви. Аз държа на това, което учителя е приял. Не държа на това, че съм над учителя. Значи някой мисли, че е над учителя, си не господа. Но да го докаже, да възкреси някой. Не никога. Не пречи на никога. Не извършвам престъпление като някой други. Следно? Три? Така, два пъти. Нека направим една жертва. Добре, нека просто тримата се разберем с Павел и да го кажем. Ако някой не може да чете и си забрал очилата. Брати и сестри, нека за всеобщата хармония днес да го изпеем два пъти. Всеки да направи един компромис и да го направим с любов. С любов, това е важно. Чуйте тончето. Раз, два, три, раз. Зора се чуда зазрила, за живота нокът проявила, слънче в тази планина да заиграваме, и за дружно ни запяваме. Слънче пихаме сми. Зора се чуда зазрила, за живота нокът проявила, слънче в тази планина да заиграваме, и за дружно ни запяваме.
Thank you.
въпросът е, за мен учителя е един, за някакви, като си мислят, че са над учителя си, техен проблем. Да, няма. Няма ученици, да. И кандидат ученици няма. Голямо съжаление, това е истина. Да, учителя има. Сертифицирани. Да, сертифицирани, обаче не са учили. Те са сертифицирани, как не учили. А там надолу готови! А, на запад. Айде, готови! Раз и два. Ето вече не ми се позади мъчи. Всички те възобни.
Yeah.
Светъл ден. Светъл ден. Завършим с химна на Велика Девша. Ако и да бъдат останали добре песни. Влага дума на устата. Влага дума на устата, след това. Удели ми. Влага дума на устата, след това. Кажи да е втората. Кажи просто какво ти идва. Първо сме ти. Не ми идва. Защото си не си жена за това. Да. Мария да каже. Втората. Тогава Мария. Удели ми. Мога да любя отново. Добре. Значи, влага дума, мога да любя. Химна на, на Великата душа и една минута след това мълчание. Концентрация. Песен за учителя вчера бяхте, а химна на Великата душа е за учителя. Кой е учителя? Великата душа горе. Значи, агент Стратева казваше, че не пеят. Всякване на изгреб, да стига вече. Айде бъде. Песни от учителя. От ученици, няма да слушаме. Чекай, на дълго път страча да набирам пръстите аз. Мога да любя вече трети ден, ще пошири. Да, да, за да твърди. Ами по-голям даже, даже по-голям, нали? Така е, разгеме, но... Не, защото трябва да бъде малко. Не, защото се усещам. Влага дума на устата, мога да любя химна на Великата душа, след което минута мълчание. Влага дума. Влага дума на устата, чуйте тона. Готови! Три и... Thank you.
мога да любя. Чуйте тончето. Аз мога да любя. Три и... Аз мога да любя. Thank you.
честит празник, брате и сестри, светъл ден на всички, няколко съобщения. Едното е, след като обядваме към 15 часа, което е 3, заповядайте на вътрешния близнак да попеем на съществата. Второто нещо е, сега, след малко ще има... Фико! Ще има беседа от 1923 година, разтъвтяване на човешката душа. Да седнем на място тук и да чуем беседа. Брати и сестри, аз ви казвам от Гарния Рейнка. Thank you.